гледате Еврозум Плюс во Европскиот парламент во Брисел. Мој денешен гостин е пратеникот Светислав Маринов од реформаторскиот блок во Бугарија, а инаку член на најбројната група во Европскиот парламент, групата на Европската народна партија. Господине Маринов, благодарам што сте гостин во ова издание на Еврозум Плюс. За почеток за Бугарија, кризата во Бугарија, политичката криза која еве сега ќе се реши на 5 октомври со изборите кои ќе следат, некако коинцидираше со кризата на Бугарија во односите со Европската унија, а поврзани со одлуката на Бугарија да се гради Јужниот поток. Дали може да се шпекулира во овој контекст дека едното со другото може да се поврзе воопшто? Ние стигнахме до избори, редовни, извънредни парламентарни, защото на редовните европейски избори гражданите показаха, че не искат това управление. Така че можем да говорим много и за Русия, и за Южен поток, и за енергийната политика на Европа, но трябва да се знае, в България се стигна до предсрочни избори, защото на редовните европейски хората гласуваха срещу правителството. Това е истината. Тоа може да го праша. Во Франција исто социјалистите не добија, па нема да има. Защото за нас обаче самото правителство не беше популярно, имаше много силни протести. Аз лично и реформаторския блок превърнахме темата за Южен поток в основна. Ние наистина атакувахме правителството, че предава интересите на България, че са национални предатели, и за нас, за десните политици и избирателите ни, темата за Южен поток беше, може да се каже, решаваща. И все пак избор има, защото българските граждани свалиха доверието. Те го бяха свалили преди изборите, но нали знаете, като има демонстрации, управляващи казват: абе, демонстрират тук няколко хиляди човека, но другите нали не са. Изборите сложиха край на този разговор. Рековте дека вие сте биле против Јужниот Да, категорично. Зошто? Зошто ви смета Јужниот тек? Защото той не е нужен на България. Той е нужен на Русия. То с нищо не увеличава възможностите, които България има. Ние така или иначе получаваме тези доставки по други начини. Русия обаче ще има възможност за още един път на своя газ до Европа, и в този смисъл това е изгодно за Русия. Отделно цените, отделно за това, че самия газопровод е скъп, отделно, че вреди директно на Украйна, отделно, че прави България още по-зависима. Просто това е един ненужен икономически проект, но е геополитически изгоден за Русия. Само да кажа нещо, което не се знае. Над 95% е зависимостта на България от Русия относно газовите доставки. 95%. С тази тръба и условията, при които тя ще бъде построена и използвана, ние оставаме 95% за следващите 25 години. Това вече много ми идва на мен. Дали е дефинитивна одлуката дека нема да има Южен ток? Тоа е последно што го знаеме од Орешарски. Значи, в този си вид, с тези намерения на Русия, няма да има Южен поток. Трябва напълно да се предоговори и промени, да се отвори руската страна за други доставчици. Много големи, тежки промени. Ако Южен поток не е геополитически проект, то Русия би трябвало да изпълни тези изисквания. Ако е, Южен поток няма да има. Што мислите, дали Русија преку Южен тек практично се обидува да поврати некои позиции постари кои ги имала на Балканот? Да, разбира се, опитва се и се опитва по всякакви начини, чрез доставките на енергия, безспорно е най-ефективно. Това е наследство тежко за България и ние се опитваме да го преодолеем. Ние не сме против руския газ, ние сме против начина, по който България е зависима. Не е хубаво нито една държава... Против политическото влияние на Русия. То винаги идва с икономическото влияние. Ако го имаш това, Русия рано или късно ще го използва. Дали по одлуката дека нема да се гради се нормализира, да речам, односите на Бугарија со Европската унија? Ма те не са били влошени. Просто това правителство... Вие сте членка, но се доведува во прашање некои од фондовите на Европската унија за Бугарија. Аз смятам, че стана следното. Това правителство се пробва да види, може ли да нарушава европейските правила в полза на Русия, ще има ли реакция. Имаше много тежка реакция. Истината е, че 2 години
Европейската комисия тук предупреждава българското правителство, че в този си вид Южен поток не може да стане. 2 години се опитваше да отлага решението. Очигледно Европска унија стана многу сензитивна поради односите со Русија и нејзините обиди да ги зголеми сферите на влијание. Порано толку не се реагираше нервозно во Брисел. Сега таа нервоза некако се зголеми, особено после украинската криза. Дали мислите дека целата таа ситуација, овие нови констелации ќе помогнат, ќе го стимулираат забрзувањето на процесот на проширувањето, односно Европската унија да воспостави, ако може така се каже, контрола или политичко влијание врз тој регион? Така става. Само че Европейския съюз няма нужда да се разпространява политическото влияние върху страните членки. Всички, които са членки на Европейския съюз, са подписали договор за спазване на правила. Това, което обаче Европейския съюз ще направи следващите 5 години, е да даде възможност всички държави членки относно енергийните източници да са по-силни и по-сигурни. Общ европейски енергиен съюз. Това трябва да излезе накрая. И накрая ще благодарим на Русия за това, че предизвика да се получи това още по-голямо обединение. Защото наистина Русия действа като заплаха в момента за Европейския съюз. Не ми отговорите дали тоа ќе го стимулира помалку заспаниот процес на проширување на Европската унија? За разширяването? Да. При всички положения в Европейския съюз ще се увеличат хората, които смятат, че разширяването е добро. Защото когато имаш външна заплаха, ти разбираш, че разширяването вече става по-важно от преди. Европа иска да бъде обградена, отколкото се може повече приятелски държави. А няма по-приятелска държава от държава, която е член на Европейския съюз. Или поне е държава, която преговаря за членство. Какво е разположението във вашата политическа група, European People Party? Там имаше известни дилеми, имаше голема група, се разбира. Имаше од оние кои се воздржани по однос на проширувањето, кои се поентузијасти во однос на проширувањето. Од оние кои демохристијани, кои да речеме со резерви гледаат културолошки и цивилизацијски на Балканот. Значи, така е, добре сте запознат. В нашата група има хора, които смятаха, че България не трябва да е член на Европейския съюз. Знам, именно. Сега, още не сме се преброили. Току-що сме се събрали в парламента, още не е имало гласуване, за да видим какво е разположението на силите. Нали? Разбирате. Но като цяло в НП има напрежения. Има хора, които смятат, че даже България и Румъния не е трябвало да бъдат приети. Но те са малко. Юнкер от коя струя е? Ваш човек е избран. Той е за разширяването. Юнкер е от тези, които бяха за България и смята, че процесът трябва да продължи. Юнкер е от по-толерантните за разширяването политици. Ако ги ставиме Юнкер и Баросо и ги повързаме со проширувањето, каква споредба може да се направи? Различна е ситуацията. Но Юнкер беше от тези, които са били за разширяване, за засилване и той разбира опасността от това Европа да не се развива. Той разбира това нещо. Така че аз се надявам, че ще има начало на преговори с Македония за следващите 5 години. Това е моята голяма надежда. Партнери на вашата, на ИПП се владеачката ВМРО ДПМН от Македонија, која патем во ИПП не е призната како ВМРО ДПМН од Република Македонија, туку од ФИРОМ. Да. Зошто? Сега, не знам. Ние, българските депутати, си имаме ясна позиция. Ние искаме да се започнем. Нямаме, но това са големи партии от различни държави. Кой знае на кой, защо му е било нужно да блокира това? Разбирате ли? Да ве прашам околу Македонија, со оглед на значењето на вашата групација, со оглед на тоа што е ВМРО ДПМН некако сестринска партија, колку е реална шпекулацијата дека Македонија може да изгуби препораката за почеток на преговори со наредниот извештај на Европската комисија, кој се очекува да биде објавен во октомври, а поради известни критики поврзани со кризата на демократските институции во Македонија? Не вярвам това да стане. Най-важното е, че македонското правителство е в постоянен диалог
Аз непрекъснато виждам хора от Македония, външния министър, непрекъснато. Има ли диалог? Няма страшно. Нека да видим обаче кой ще бъде комисария по разширяването и кой ще бъде върховният представител за външната политика. Тия две личности ще са ключови. Защото те наистина, като ги видим, веднага ще ги оценим и можем да направим прогноза на къде ще се придвижва. Каков е имиджот на Македонија сега во Европскиот парламент, што се однесува по квалитетот на демократијата? Има проблеми, така ще го кажем, но те съвсем не създават усещане, че трябва да се прекратяват разговорите или нещо от сорт. Ако искате, може би не е приятно, но ако сравним Македония с Турция, Турция си влуши образа много тежко последната една година. С Македония не е така. Добро, сакам да ве прашам, дали мислите дека Бугарија 5 октомври ќе имате ново правителство, како што велите вие, кое веројатно ќе го раководи повторно Бојко Борисов, така стојат барем работите во овој момент според истражувањата на јавното мислење, дали Бугарија ќе биде проблем за приближувањето на Македонија кон Европската унија, како што во еден момент тоа се случи, се отвори една криза во тие односи, а поврзани со европските интегративни процеси? Не трябва да бъде проблем. България трябва да помага на Македония във всички етапи, преди започването и след започването на преговорите. Винаги съм бил за това. Никога не съм искал България да създава пречки, защото всички проблеми, според мен, между България и Македония ще се решат по-добре, като започнат преговорите. Това е нещо, което преговорите за членство. Аз винаги смятам, първо се започват преговорите и тогава започват уточняванията на положенията и ситуациите помежду ни. Гърция е на обратното мнение. Те искат преди преговорите някакви неща и това блокира. Гледате ли контекст по изборите во Европската унија, по поволен контекст за решавање на спорот со името меѓу Македонија и Грција? Не знам. Не се появи този въпрос. В българските избори го нямаше. В Гърция може би го имало, но не съм проследил дали се е появил. Зборувам за општите констелации, меѓу другото и во европската политика, односите со Унгарија. Дали ќе се создадат констелации кои ќе извршат притисок? Значи, мога да кажа личното си. Не е популярна позицията на Гърция. Не е популярна. Създава се усещане, че една държава спира друга държава. И то от началото на преговорите. Аз пак казвам, всички основания можеш да имаш като член на Европейския съюз, но нека да започнат преговорите. В рамките на преговорния процес постави тези условия и притиска, ако трябва, държавата кандидат за член. Но за мен е ключово да започне процеса. Това много мъчително да не започне процес. Аз помня България 95-та, 6-та, 7-та, 8-та, колко сложно беше, колко несигурно. И искам Македония час по-скоро да се освободи от тази несигурност и да влезе в нивото на същински преговори. Тогава вече ще можем да уточняваме нещата и да си говорим едно към едно. Господине Малинов, благодарам што сте гости во Еврозум Плюс. Благодарам за вниманието. Тоа беше изданието на Еврозум Плюс во Европскиот парламент во Брисел. Гости беше Светослав Малинов, европратеник од Бугарија. До гледање.